Уважаеми зрители, намираме се на панаира Мали Лак, едно от изключителните събития на Югозапада, но темата е съвсем друга. Тези дни в социалните мрежи получи се разбра за един, как кажа, сигнал до всички институции в тази страна за изборен туризъм. Една болна тема, която засяга цялата страна, но се оказа, че е болна тема и на Петрич. До мен е един от кандидат кметовете на Петрич, достатъчно известен и популярен, няма нужда от представяне, доктор Константин Качулев. Здравейте, господин Качулев. Здравейте. Така случайно тук попаднахме на вас. Късмет имаме да засегнем тази тема за вашия сигнал до съответните институции относно изборния туризъм. Тя е много важна тема. Ние получихме директен сигнал, че има записани хора в определени къщи в село Капатово. Естествената реакция беше ние да се позовеме на нещо, когато жалим. Кога можеше да се позовеме? След 14 октомври, когато тези по временен адрес се вписват в новите списъци. Само че закона, знаете ли какво казва? Нищо не казва. Постоянни списъци не се публикуват. И ние нямаме достъп до тази информация. Единственото, което можеше да направим, е да пуснем сигнал до прокуратурата, РДВР и ЦИК. Това е, което направихме и копирахме Организация за сигурност и сътрудничество в Европа, защото тя е много важен партньор на България по отношение на тези злоупотреби с изборите. Така, ваш кандидат ни беше гост в студиото, който също повдигна тази тема. Даже местните жители казаха, че евентуално, ако никой не уважи техните претенции, може да се стигне и до протест. Ами аз ви призовавам, след като свършите своята работа тук на Мали Лак, може да се чуете и с Йосиф, той има интересна информация да каже, вчера селото е осъмнало с полиция и се е оказало по непотвърдена информация, естествено това само службите могат да потвърдат, че в една или в две от къщи има регистриран над 60 човека в село Капатово. Ние сме притеснени за изборните резултати. Сега не знаем полиция и прокуратура как ще реагират на това нещо и дали наистина тази информация е вярна. Ние нямаме такива правомощия да потвърдиме тази информация дали е вярна, но това е пътят. Ние сме свикнали през граждански организации да работим точно по този начин. Чрез натиск, граждански натиск. Това е и път. Аз призовавам и другите колеги, които имат такива сигнали, да пуснат сигнал, защото те не могат да проверят. Вчера бях да дам сведения в полицията, това говорихме с инспектора. Единството, което мога да кажем, е ние какви съмнения имаме. А те вече проверката я правят точно за 3 секунди. Обаждат се в общината, тя казва какви са сегашните списъци. Оказало се, че за Капатово са с няколко десетки души. Имайте преди, там има 113 човека гласоподаватели по предварителния списък и са над 150 по сегашни. Просто трябва тази информация да се верифицира от компетентните органи. Господин Качуле, вие водите една открита кампания. Европейски смея да твърда. Да, с открито лице към хората. Некви тарикати обаче използват други схеми. Не ви ли обесърчават тия истории? Мене да ме обесърчават. Никога. Аз не съм човек, който се предава. Напротив, в момента резултатите се върват много добре и за нас като цяло позицията напредва, така че ние имаме така самочувствието, че ще имаме на 6 ноември, защото знаем, че ще има балотаж. По предварителни данни, ние знаем, че ноември месец ще има нов кмет Петрич. Аз чувам сигнали и за други села, където има изборен туризъм. За едното знам за село Ръждак. До кога ти е простоти, господин Качулев? Докато някой го разрешава. Докато този, който има интерес, го разрешава. С това мое интервю аз искам да призова всички, които ме гледат и които са решили да не гласуват, да излезат на 29-ти. Ноември и на 5, на 29 октомври и на 5 ноември, там когато е балотаж, която дата беше в момента от толкова ангажименти. Следваща неделя, да. Извинявам се, да излезат да гласуват. Призовавам ги, защото това е важно за... Когато има висока избирателна активност, слагаме стоп на корпоративните схеми, игрички на тук на управата, не само в този град и в цялата страна. Хората това трябва да го разберат. Давам един пример. Ако в едно, както е село Капатово, при 100 човека, кръгло... Около 140 жители. Не говоря жители, гласоподаватели. 100 човека гласоподаватели, ако 50 гласуват, има 50 вписани, това означава, че те, дори да са двама кандидати... Изборът е предрешен. Изборът е предрешен. Обаче, ако излезат всички, тогава изборът не е предрешен. Проста сметка с едно малко село, което всеки може да направи. Как се казва, контролиран вод в Капатово, скоро и в други села.
и града. И града, а в селата да не говорим, в селата има много такива сигнали, така че който има такива сигнали, нека да подава. И то говорим тогава, когато е нарушен закона за гражданската регистрация. Имайте предвид, че нито прокуратурата, нито полицията може да въздейства върху някой, който отговаря. Какво гласи закона за гражданската регистрация? Един човек на 10 квадратни метра. Ако да кажем в къща от 100 квадратни метра има регистрирани 12 човека, това не може да е така. Ако са 10, те са по закон. Нищо не може да направим. Но пак знаем, че има изборен туризъм. Но и при това нарушение вече, тогава говорим вече за драстични манипулации.